аз съм MC2BG и днеска цъкаме League of Legends. Това е днеска ми е втори клип. Да, за днес. И да. Аз такова. Не съм тим от днес. И във всеки епизод ще се опитвам да играя съвсем различни герои. Да. В минали играх Джин. Да, този Джин. Това спочва да ме ядосва. Ще му се малко ще го премахна от играта. Да се изчука. Опа. И пак каза глупост. Fucking idiot. Ще му спамя сега си бе майката. Щастник. Мен никой не му е мабие. Смисъл по спам. Аз съм не такъв. Най-голям спамер джи е тук. Шибаняк. Шибай са бе майка ти деба, не те репортна. Опа, първите идиоти, които ми звънат. Добре бе, нещастник, добре бе, майка ти деба. Тупак. Какво? Имам спид вече. Аре бе, той сте твейт, къде е бе? Той сте твейт, нещастник. Може да бие мастера. Не съм жага го убия, аз нямам никакъв шанс. Ой, ни диле е тук. Фак, аз ще мина от тук, защото аз ще ме уби. С нищо не мога да бия, още никаква демич, като хората не бия. Всяко там пресрещне умирам. Не, значи няма да е тук. Та копието изима много, много демидж. Та просто е голям... Големо пронето, за малко мога целия. Викам по-нататък да си купя Miss Fortune, дами и господа. Пишете в коментар дали искате да видите геймплеят Miss Fortune. Да, много си просто. Пази се от това. Това много боли. Да, аз не се опитвам, както ви казах, не се опитвам да правя нещо. В смисъл... Да, това е нуп, не му е имал цели. Да, хубаво на време са там. Направо, невероятно. Та почва да ме е доста тука. Сега ще поставя това и сега ще обстрелям малко. Но и мене обстреляха, то много гадно при това. Страшно. Направо. Шибани коплета, бе. Та, доста хиоти взехме, но и тя се зарежда, но и аз се зареждам. Та има 2 милиона, аз имам 3 милиона, та има 11 милиона. Та много гадно ги фърля те с копия, бе. Еба ти луди. Да, Twisted Fate, доста добър. Но мамка му да. Или да събирам за някой герой, който вече си 300. Та се опита да ми скочи под кола. Ми нека пробва, няма проблеми, може да ме уби. То няма, аз няма да го барам. Това малко нуб, защото не му има оцели. Добре, как няма оцели, па съм толкова близ. Това ще ме убие, ако дойда до тук. Малко. Тя си мисля, че съм тъпка от нея, но е. No, minion or afk. Какво? No, minion or afk. Какво значи това? Аз не знам, говоря на мангалски, може би. Неделята, между другото, е доста крутин чемп. Също мога да си я купя. А тя 3150 мисля, че беше. Мисля, че ще си спомня. Майко, как ми скочи тази... Фък. Да, ма нямам никакви пари, си купа никакви айтами. И Шако ще бъде умрял. Да. Шако. Вместо да беше останал с мен,
поиска да идеш с друг. Сега ще ни скочи под коша, някой от тия ще умре. И Годжин си прави опити направо. И ще тая. Си много просто, ма. И ще тая ще замери! Ето мана! Мене замерват! Ариве игра! Благодаря. Уме копеле се оказваш. 200 хилот ми заредяме. Тая като ма оцелим, взима 240 и нещо. Ах ти демиджа. Малко с така нереална, но... Дай форчан. Не, аз ще умрат, аз ще ме замери. 100%. Или ако ме оцели това. Майко! Майко, тук много трябва да внимавам. Браво на форчан, уби го. Ти той явно се е бил стреснал от Twisted Fate, който почна да го гони. Трябва да фарма много тук. Нямам никакви пари. Ама мраза така, като нямам пари, бе. Супер гадно е. Оле-ле, майко. Блокнаха го тос. Блокнаха го, между другото. Блокнаха го. Майко не... Ой, да, и флашнах и как ме уби, мамо, да еба. Това е чит, мая. И как ме уби, не знам. Това е супер глупаво, е. Мамка ти деба, ти хакера. Добре, майна. Тук бях дошъл. Той беше тук. Как ме уби? Нито... Еба ти бъгнатата игра. Как да ги играеш, човек? Това е направо, сега мой някой не му еба майката на. Аре, отворен. Сега ще виж как ще еба майката. Оу. Това моето дете ще сере гъби ся. Аз съм тъп като Ясу да стрелям. Да еба и нещастника ще еба. Много мъдразната и такива. Много отворени, ама накрая се им се падат. Че са нещастници и такива. Бъм. Да, ма тайма 20 милиона и пак ми кесва да еба и жинкарката. Да, тая игра може да я загуби, защото заради двама трима педараси. Да, поне получих асист, че. Да, Twisted Fate направо си кесва да еба и щастника. Ето та първата дет рекалва. Добре, за кури калваш имаш мана? Бати просто това. Не, ти си просто аз направо някакво да игра с такива. Добре, това просто так си иска битва. Е, добре, майна, това е... Та се в храсти стои, бе, да е, бе, жената. Де, бе. Де, бе, путката кесо. Ай, румри, а. Гей, колко е просто, брат. Та ще изкочи от репи. Трябва да стоя зад нея, за да може да оцели мене. Добре. Това ще трябва да умре, ще трябва да умре. Е, не! Как? Е, това трябва да е мой кил, бе. Ти си джингъл, нещастник. Те я бъри порта. За какво кесаш? Деба майка ти, деба. Скапан дур. Аз нямам пари, майна. Кво рекалвам? Ти ми кесват. Бах ти нещастния гей, майна. 17 лева ми са кефи. Само аз нямам кива за сега. А, фак ю. Втора асистенция. Викам ще го убия аз, но... Герой ми атак, без атак спите, шибам педерас просто. Не може да кесне без Attack Speed. Престани да кесиш за нета репорт на кур. Колкото си тъпата ми сворчан. Не е тъпа, де. Тъпия чем, който... Аз тъпия чем. Аре мръдни, бе, путка шибана. Скапана. Аз нямам пари, бе. Трябва 1200, бе. Супер, Дариус. Са го фиднали. Направо супер. Направо съм... Очарован! Ге, какво става? Четирима, петима! Ухата ма са, хинза го ебах. Та ни делеше, ни скочи, ни убива, умен! Много си
просто на... Мамку. Не знаю, защо това не ми скача, ми е интересно. Беги, ме! Ако имах щит, можех да го удара тук, ама... Нямам щит. Нека скочат под кула, брат! Що не скачате под кула? Много си... Просто, ма, ни деле. Що ни оцели? Може да източи половината хилата. До така. Взима ли му изобщо нещо това? Не. Това само го дед го забавя. Мамка му не го цели. Как не му цели това? Мастъра, мастъра, тук, тук. Опа, тук мастъра. Не, аз рекалвам без диск. Не можах да мърдна. Спокойте, тая не мой ме уби, защото е путка. Кучко, 1-1-0. Да, ма, ни 100 човека тук, скудна пра. Гледай колко е просто. Добре, няма вече. Сериозно? По-сериозни? Дар... Майко! Дариус. Та се опитва да ме залисва. Този е. Той е Дариус. Добре, ама на мене, кой ми помага да... Оле, пълен нуб, мана, ама пълен нуб, ари, помогне! Оле! Това е тъпия човек на земята, бе! Пак ти нуба, погледни го! Погледни го, бе, мого репорт на майка ти шайбат! Само сиди и кесва, шибана путка! Убитета, бе! Убитета, мухла, бе! Е, а не, не се убили. Убития ни ви трябва, бе! Тъпата ми сворча на кесне там нещо. Курва шиба на нещастно. Сега взеха так спит. Ако не ми беше кесло... А, аз откавам, аз не да бия колите тук. Кога си иска да става? Тока си цену обува, аз лише едно направя. 2-0. Той сте фейт умрекат, курва. Той има 4-2-1. А, мастъри. Ето, спря го, е. Така, спри го. Ето, мен ме забави. Шибаното му нещо на това шибаняк. Е, крайно време беше, бе. Мой кют трябва да има. Не само на най-големите идиоти. Тай ще се ми издене тук някакъв храст. Е, сега поне ще кия са миньони. Добре. Реч, които още от началото. Това не е добре. Винаги започвам с реч, които завършвам с реч, които сега ще видим как ще завършим. Ох, там са всичките тотално. Тотално. Идвам. Къде то е? Къде то е? А, то умре. Майко, ко? А, стига сте ми писали, бе, жени шибани, скапани ми резли. А, че, какво искате от мене? Аз си играя тук лигата. Стига сте звъняли, бе, пишки. Бах ти клипа. То нема стане клип, то ще стане някаква развелина, така да кажа. То бах ти досадни. А, не. Бах, тази се опитва да ни цели през стената. Бати, нереално то е това. Добре, ако, поне ако беше малко по-реално, да ни целиш през стената, бе. То бати реалната игра. Реално е малко, да, но това през стената да та цели е супер. То е малко кривичък. Малко. Ще уби ли? Не. Това е зле тага, бе. Оле, не умря. Пълбо бягай, Форчан. Че, ето той има килчета, може да си ги прави. Гледай го е. Само така, спрете го. Спрете го да го целям. Спрете го да го целя. Йосу. Шит.
Айде, умре. Ой, гад, диамет. Каква тази демидж миналя? Нищо не, нищо, нищо. Това просто откам. Аз съм потресен човек. Да. Аз няма да играя. Направо ми да се откажа в момента, защото... Престанете да пишете, жени! Опа. Рейдж квит. Престанете, хора, не си на супер досадни са човек. Аре, бе, майна. Това е супер нагло, бе. Това защо не ми помага, човек? Пълни нубла, ге, сега ще си кезниш и баняки от тази умрелия чемп. Такия най-много ги мраза, на нищо не прилича това. Мая, нищо, честно ви казвам. Те си спасят миризливия живот, а на другите да умрат, нали? То не е така. Толкова ще играеш сериозна игра и не да ми правиш прости, е един кил. Та игра е много злитарска, не знам ще го кача ли толкова клип, бе. Бати шибанти копалета, повече ни гонявам да бъда в дискусия с такива. Супер нагли, досадни. Опа, биля. Някакво да направя, бро. Предпочитам да се измъкна, отколкото да умра. Наука, ма? Това ще банякя в храстите. Аре, нупче, идвай. Не-хе. Не съм нупка тебе, да не ти ги виждам. What the fuck? Те са там. Бати майка да. Майко, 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 майко. Yes, yes, на един кю. И за малко да умра. Важното е, че взех кю. Така. Майко, нидилия тук. Тото... Майко. Фак. Какво? Какво? Бати, демиджа, брат. А, убил съм го. Yeah, boy! Както и да е, важното, че го убих. Добре. Как не го уби, бе? Fuck you, Тимо. Еми, fuck me. Fuck you, fuck you. Немам. Важното е, че аз вземам киловете. Тъпа курва има 30 милиона и ми се прави тук на нещо. И аз заслужавам. Как го е написало с малки букви. Де, бе, неграмотния идиот. А той не ще прави нещо в играта да е, но... А не, не, нека се обижда той, нека се обижда, те за нищо не става. И fuck you, Тимо. Той умре от мене и аз съм им виновен. Бати и жената човек. Идиот, че няма да дам ясо, не съм нубка от вас. Аре, surrender fail. Много ясно. Който е дал много епич между другото. А сега тук в храстът. Оля ли майко, тук ще ни издебнат 100 човек. Мамка му. Тук не е такива. Той ми кес на първия кил. А не, първия да е втория, ай. Добре, кес на ми и това. Майко! А, ти не имаш спи, защото си нуб. Оля, може. Кво правиш, бе? Майко, боро. Бро... Е, как да оживее, бе, брат? 100 човека ми скачат, нубове! Тъпи нубове, брат! Аз ги репортна от другия тим, защото скачат 2 в 1. Това я скачам 2 в 1. Какво? Стана с играта, дами господа, заби ми. Не мога да се движа нищо. Тотално фелч. Дай, умрях, да си... Някой път ми върви, някой не. И никога няма да задобря на деба и тая лига шибана скапа на миризли. Аре ве, Ютисули, бягате, бе! Айди!
Ой, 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 бати демиджа. Естествено, че аз ще го взема, аз имам атак спид. Ти има. Е, какво ти имаш, бе, да не е твой, ОМГ? Хора, Ненкил ли беше? Пишете в коментарите, между другото. Много ми е интересно. Не, сега ще умре. А не! Към ще умре, ама не. Ще дръпне, ще оби, бе, прост. Обаче Twisted Fate е нагласен да оби, ме. Не, аз цепа никой няма да ти помага, човек. Всички са разбити. Курви. What the fuck? Добре. Поне получих асистенция. Поне на това съм доволен. Ама какво беше това, бе? Double kill. Шак уби мастър и обаче сега той ще умре. Нали? Да. Знаех си, че умреш, бе, ти си нещастник. Колко струва той е там, бе, да... 1500, не, какъв е той там, бе, аз... Майко, всички срещу мен, те ще ме размажат, бе. Аре, бе, това аз докато дойда. Те бати майката, бе. Защо давате сарендър, бе, хора? Абе, нубове! Скапани ми изливи! Пах ти нубовете, дами и господа, видяхте ги. И да, надявам се да ви е харесал, ще го кача този клип, въпреки че загубих заради някакви шибани ебачи. Много кратка игра, много кратко нещо, но видяхте, 5-6 кила там направих горе-долу там, да е достоверно. Затова, че... Не обръщайте внимание на реч, които знам... Реч, които там просто, вижте какви нубове, дават сарендър. Можем да имаме шанс да ги обърнем, но... Кой да знае. Нубовет си нубове, не може го отречем. Така че, надявам се да съм ви харесал. Лайк, субскрайб и чао!